Разлог събра почитатели на силните усещания. 40 души от Украйна, Молдова и България, обособени в 5-членни екипажи, полетяха с балони. За по-голяма част от участниците летенето с топловъздушни балони е хоби. Сред ентусиастите са едни от най-добрите украински пилоти на бойни изтребители. Ти си като една птица, която се рее свободно и волно в небето. Наистина усещането е разкошно. Можеш да видиш света и земята от един по-различен ъгъл, който може по някакъв начин дори да промени нагласата ти като цяло. Гледката е невероятна направо. Не е имало такова чудо до сега тук. За балон фиеста край Разлог пристигна и генерал Александър Александров. Той е вторият български космонавт, летял на борда на съветския космически кораб Союз ТМ-5. Изисква ли се смелост да се качиш на балон толкова, колкото и да се качиш на ракета? Разбира се. Даже повече. Повече на балон, скок на ракета. Забравя ли се това усещане да бъдете в космоса сега след години? Не, то се остава за цял живот. Котловината край Разлог е едно от най-уникалните места в България. Географското положение между три планини предлага перфектни условия за летене. За да се състои това атрактивно летене, обаче са нужни не само опитни пилоти и смелчаци, но и специалисти за времето. И съм тук с измерителен прибор, за да може, когато излитат и когато кацат балоните, да имат представа на къде ги носи вятъра. По време на фиестата, която ще продължи до 23 януари, с топловъздушни балони ще бъдат изпълнени свободни полети и привързано издигане на балон.